Стиви! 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 Какво правиш, моето момче? Здравей! Стиви, аз ли съм, мама? Здравей! Да, мама. Да, хубавец. Хубавец ми, Стиви. Стиви, моя хубавец. Да. Стиви. Къде се е покачил, Стиви, а? Къде се е покачил? Къде се е покачил, момчето ми то? А? Моето момче. Моя хубавец. Ела? Ела при мен. Ела? Да. Да, сладурче. Стиви. Стиви. А, кой дойде? Малкият. Малкият Зорчо. Малкият Зорко. Какво е, мамо, Зори? През Стиви ли отиваш? А? Зори? Зорчо. Какво е, мамо? Зори. Стиви? Стиви.